да не лесна ръката на своя съотборник, това означава, че ще бъде сменен. Юка, дръпи го, че той ще смени. Дай, Юка, дай! Носи косата назад. Юка, дигни го и го занеси при нас. Тя вкара пълния екс. Дали ще се изправи от това генов или ще е много ключна кръга. Опитва се Бертрам да вкара на левия крак на Юли Нейчер. Ще защита отличен баланс от страна на Юли Нейчер. Широка база, широк разкрач. Сега да контролира главата на Влади Генов. Виждаме, че Иван Валев се посочва лека по лека на Влади Генов. Не знам дали е позволено. Мисля, че не е позволено да е толкова близо до Влади Генов. Иван Валев току-що наруши правилата на една бърза смяна, много умело дърга лапгарда. Айде, Юка! Има много супер дали стените в неговата зала ще му помогнат да... Оп, смяна. Малката Валев влиза, бори се за андърхук срещу Юли Нейчер, взима андърхука. Финтира за подсечка, отново търси андърхука с дясната ръка. И сега само 9 минути остават. Само! Юли, дай малко на нас. Много сте тихи. Ай, Юка, задушаваш отрушване. Валев имаше възможност да си мисли, че Влади Генов пропусна. Че иска да измери съперника си в стойка колкото се може повече от залетяща гилотина. Само Филип може би беше това от страна на Иван Валев. В силен андърхук взима Иван Валев, дали ще се опита да придърпа съперника си в халфгард. Стоят сравнително изправени, двамата опитват се да продължат другия да влезе в краката. Двамата не предприема риск за събаряне в долната част на тялото. Дали не стана време за Иван Валев да се смени с Влади Генов, близо е до него, Влади Генов се присяга. Сякаш има неразбирателство в стратегията на Влади Генов и Иван Валев, но ето че сега не беше най-правилно. Не преди да почива и той. Заслужена почивка. Иван. Сяга да си калек на левия крак, Влади Генов. Се наложи съперника си да влезе за събаряне, но избра да дръпне гард на Антонов, дали не беше грешка. Това сега преминава на сайт контрол Влади Генов. Ще се сменят, Влади! Иска да... Бягай, Влади! Тази смяна няма значение. Саша Бьоне!